Иво, както влязох неусетно, изчезнах като сянка мимолет. Кръдът ме сякаш запустял без хора. Невидим се завърнах пак в затвора. Прибрах се в каменната си килия, препълнена от скръп и самотия. Потрепнах призори и се събудих. Огледах се и сам се почудих. Едно легло сред четири стени. И аз с изпепелени младини. Зореше пролет на зора навън. А другото било е само сън. Спомен за мама. Ах, каква цветарка беше мама. И какъв човек, каква душа. Ако кажа, че в село няма като нея, май не ще сгреша. От велик ден, чак до късна есен, с любов отглеждаше цветя, зарен ги поливаше с песен, вечер с тях раздумваше се тя. Карамфили, рози и лалета. Изумбюри с поглед ясносин, здравец и камбанки покрай плета, пред герана, ружа и бял крин. С пурпурна усмивка засияли, нямаха цветята чети брой, белите гъргини избояли, надвишаваха човешки бой. А градинката не бе голяма, но отрупана с цвят до цвят. Всички в село казваха за мама, да е жива и халали свят. Мине ли момче или момиче и я поздрави с добър ден, ще го спре тя и ще го закичи с бяла ружа или с бил пербен. Солунските братя ли прославят с майки песни в празника ни свет, нейните цветя ще украсяват скъпия светителски портрет. За венец ли на мома сгодена, за смъртник дотрябват ли цветя? Бягайте, деца, при баба Пена, тя ще ви оправи, само тя. И цветята едри и бухати, късат тя с радост и любов, с сълза смъртника ще изпрати годиниците с богослов. Минаха години от тогава, повилнял животът ни разтри, мен захвърли градската гълчава, друга не пък, двете ми сестри. Звери власти над кахърно чело, роден кът спомнил виновно плах, път обратен ме отведе в село, там, пред бащиния прах. Аз спрях, гледам, къщичката се срутила, дворът ми тревясал пущинак. Няма я старицата ми мила, ни градинката с грайнал мак. Няма ги сребристите гиргини, ни трендафилите седърца. От обрасли бурни руини, вей печал, безмълвие и хлад. Няма го и кръшния пазител, Мурджо, наш с бял синджир. Глъхне моята света обител, свят отминал, спи във вечен мир. Где си, моя сидна,